Казваш от куртуазия да мотивираш волейболистите? Не, това нещо съм го казвал и преди Европейското първенство, тогава никой не ми вярваше. Мисля, че най-важното в момента е друго, да се подготвяме много добре. Имаме не много време за подготовка, чакаме изключително сериозна и тежка работа в времето, което ни остава. Трябва много добре да се организираме, да извършим една перфектна подготовка и смятам, че отбора се подготви добре за това световно първенство. Целите, които имаме, по никакъв начин не се променят с групата, която имаме. Ако не бъркам след спечелене матч с Полша, ти казва, отиваме там, за да бъдем фактори да играем за медала, не просто да участваме. Значи категорично това е, не е било плод на емоция това, което съм казал. Това е мнение мое, което мисля, че отбора има силите. Да, наистина има 5-6 отбора, които са с много изравнени сили. Смятам, че нашия отбор с достоинствата, които има един от тези отбори, мисля, че зависи от подготовката, която ще направим, от състоянието, което ще бъдем. Така, факторите да се съберат на едно място в правилния момент на точното място и да имаме резултата, който всички искаме. Това, че сме в група с домакините, добре, зле? За мен е добре. За мен е добре по една проста причина, че винаги, ако се измъкнем от домакинска група, нататък нещата стават по... Вече нататък избягваш домакина в по-късен етап. Познавате ли другите отбори? Да бъда честен, нямам информация за отборите на Япония и на щатите. В момента вече сме направили всичко необходимо да събереме материал. Ще събереме, не се притеснявам за това нещо, ще събереме достатъчно материал да се подготвиме добре срещу тези противници. Лошото е, че срещу азиатски отбори до сега не сме играли. Това е нещо, което лично мен е така, нали, винаги е било трудно и трудно се играе срещу такива отбори в началото, докато му се хване цаката, да го кажем. Така общо, но мисля, че играли сме в Европа срещу едни испанци, които много така наподобяват игра на азиатски отбори с качествата, които имат и характеристиките на отбор. Побеждавали сме ги, така че мисля, че всичко е в наши ръце. Промени някакви други в състава ще има ли след вчерашните три нови имена? Не, не. Мисля, че това е състава. Достатъчно познавам вече хората. Не за първа година съм с тези момчета. Изградили сме вече едни принципи, един състав, един колектив. Мисля, че не е вече времето да правиме тук отбор с някакви много имена и така нататък. Това са хората, на тези момчета разчитам. Те си извоюваха класирането. Това са артистите, които изиграха всички състезания до момента. На тях ще разчитаме на световното.